крайна сметка, каквото и преживяване да ни се случи, винаги има две гледни точки. Може да си избереш да го приемеш като нещо лошо, обаче може да си избереш да го приемеш и като нещо добро. Сервиза в Пазарчик. Действото не е щастлива, че правя влог точно в този момент. Така, сега очакваме Ванката да спаси положението. Тук Ванката е майстора, който трябва да оправи колата и се надяваме скоро да тръгнем към Сливен. Напълно благополучно. Действо е изморена, иска да пие една чаша вино. Аз обработвах видеа, както си бях планирала. Крайна сметка, каквото и преживяване да ни се случи, винаги има две гледни точки. Може да си избереш да го приемеш като нещо лошо, обаче може да си избереш да го приемеш и като нещо добро. Както си говорихме с момчетата преди да слязат, возихме се в път на помощ, обаче можехме да се возим и в линейка, така че да се возиш в път на помощ е готино. Казваш си благодаря, че е път на помощ, че съм жив и здрав и че си отивам вкъщи за празниците. И така, пожелавам ви... Пожелаваме ви! Весели празници! Не знаех, че съм в обектива, иначе щях да гледам насам. Еми, пожелай, деска! Весели празници и една много хубава нова година! 18-та беше трудна за нас, не знам при вас как беше, пожелавам ви 19-та да има поне 90% позитиви и 10% негативи, които остават да са толкова незначителни, че да са само за, е така, за цвят. И до скоро! Чао!